и сол, захар и замешни меко тесто. И с солчи на... Аз съм готочила на 12 кори, но и на 2 тук на... Благодаря. И можем да се похвалим с богата дейност. Имаме няколко групи, с които се изявяваме на много места в страната. Тази година имаме доста участия, имаме и златни медали в нашата група, с която се изявяваме ежегодно в селото и на други места, като тази година участвахме на фестивала в Генерал Инзово и спечелихме бронзов медал там за нашето представяне. Имаме и златен медал, взимали сме участие